Bulgarian Basic Course, Unit 3, Tape 2, Grammatical Drill, 3-1, Vowels and Diphthongs. Режисьор. Рентген. Шофьор. Асансьор. Боксер. Треньор. Контролер. Саботер. Кьон. Гел. Кьополу. Скьор. Огневы. Масьор. Лёштов. Ликер. Монтер. Актер. Кёспе. Лиглю. Кюмюр. Дюля. Тютюн. Кюб. Клювом. Английский. Софийский. Артиллерийский. Персийский. Пий. Убийство. Византийский. Недей. Действие. Семейство. 20. Майка. Хайде. Войник. Той. Дойде. Спокойствие. Grammatical drill 3-3. Article and noun plurals. Иван има много пари. Парите на Иван са в банката. Всички банки са затворени. Банките са затворени. Петър има приятели в града. Приятелите на Петър са в града. Борис има американски пари. Американските пари се казват долари. Ние взимаме уроци от Борис. Уроците са много добри. Иванов има добри приятели. Добрите приятели не са много. Всички хотели са затворени сега. Хотелите в града са затворени. Аз имам долари. Доларите ми са в банката. Това е отделът за чужденци. Чужденците отиват в отдела за чужденци. В ресторанта има много жени. Жените са изморени. Обичам приятни вечери. Вечерите тук са много приятни. Искам две бири. Бирите са тук, господин Попов. Две чаши вода, моля. В чашите има вино. В града има три черкви. Черквите в града са високи. Аз съм в града от 5 дни. Дните сега са много приятни. Аз обичам картофи. Картофите не струват много пари. В този град има много ресторанти. Ресторантите в София са добри. Храмът има златни куполи. Куполите на храма са златни. Там няма добри музеи. Музеите в този град не са добри. София има три гари. На гарите спират влакове. Две госпожици отиват в ресторанта. Госпожиците отиват в ресторанта. Иван има много неща на гарата. Нещата на Иван са на гарата. В града има високи здания. Високите здания не са добри. Зданията в града не са високи. В този ресторант има добри вина.
Добрите вина са много приятни. Вината в този ресторант са много добри. Много здания в града са бели. Зданията в града са бели. В града има много удоволствие. Удоволствията в града струват много пари. Аз имам неща в хотела. Нещата ми са в хотела. Grammatical drill 3-4. Adjectives. Аз взимам уроци цял ден. Банката е в цялото здание. Ние пътуваме цял ден. Иван ще остане тук цяла неделя. Петър пътува по цели дни. Това е добър музей. Мария е добра жена. Това е добро вино. В града има добри музеи. Един от чужденците не е тук. Аз обичам една жена. Искам едно мляко, моля. Едни от нещата са на гарата. Какъв е този господин? Каква е тази черква? Какво е това? Какви са тези пари? Сега денът е кратък. След кратка разходка пристигнахме в хотела. Аз обичам кратки разходки. Това е един народен музей. Народната банка е до хотела. Народната банка е високо здание. Черквата в града е много висока. Господинът е по-висок от Иван. В града има високи здания. Това е един прочут музей. Александър Невски е прочута черква. Това вино е прочуто. Тук има прочути черкви. Гарата е много старо здание. Борис е стар приятел на Петър. Старата черква е Света София. В ресторанта има стари вина. Банката е затворена в неделя. Музеят е затворен цял ден. Това здание е затворено. Днес всички кина в града са затворени. Александър Невски има златни куполи. Аз имам един златен долар. Петър пие от златна чаша. Ние сме в български ресторант. Аз не пия българско вино. Ние отиваме в българска черква. Петър няма български пари. Госпожицата е гладна. Ние всички сме гладни. Борис още не е гладен. Попов е много изморен тази вечер. Жена му Мария не е изморена. Ние всички сме изморени. Вечерите са приятни за разходка. Елена е много приятна жена. Банката е бяло здание. Гарата е бяла и музеят е бял. Тук всички здания са бели. Това е английска черква. Ние говорим английски. Аз пия английско вино. Една кратка разходка е кратко удоволствие. Госпожата е гладна и изморена.
В български ресторант може да пиете българска бира и българско вино. Бялата висока черква е прочута с златните си куполи. В Народната банка сменят български и американски пари. В този ресторант има добро старо бяло вино. Църквата е много старо, високо бяло здание. Александър Невски е бялата висока черква с златни куполи. Ние не сме изморени от кратката разходка. Господинът е добър и стар приятел на Иван. Света София е по-стара, но Александър Невски е по-прочута черква. Старите жени са изморени от кратката и приятна разходка. Чужденците са затворени във високото старо здание до една стара, но прочута черква. Приятелите на Борис пият много добра и прочута бира от златни чаши. В този американски ресторант има български вина. Grammatical drill 3-5-1. Comparison of adverbs. Смятам, че е по-добре, ако побързаме. Мария говори английски по-добре от Петър. По-добре е, ако останем тук за обед. По-добре е да не отиваме в града, но да останем на гарата. Ние говорим български по-добре от чужденците. Борис е разгледал музея по-добре от Петър. По-добре е, ако говорим английски. Елена говори английски най-добре от всички. От приятелите на Борис, Иван говори най-добре български. Тя говори по-добре от Иван и разбира най-добре от всички. Петър е разгледал музея от всички най-добре. От американците тук аз разбирам български най-добре. Бихте ли говорили по-бавно? Сега влакът пътува по-бавно. Аз говоря по-бавно от Иван. Мария пие по-бавно бирата от Борис. Попов говори най-бавно от всички. Най-бавно от всички пътува този влак. От приятелите най-бавно пие бира Иван. Борис говори по-бавно от Мария и най-бавно от всички. Петър говори много, но Иван говори най-много от всички. От приятелите най-много пътува Петър. Борис пие най-много от всички. Аз много обичам кафе, но повече обичам бира и най-много вино. Сега е приятно за разходка. По-приятно е с приятели и най-приятно е с госпожица. Вярно е, че обичам вино, по-вярно е, че обичам бира и най-вярно е, че обичам вода. Гарата е близо до града, хотелът е по-близо и ресторантът най-близо до града. Grammatical drill 3-5-2.
5.2. Comparison of adjectives. Борис е по-добър приятел от Петър. Този музей тук е по-добър от този там. По-добър влак е този в 2 часа. Банката тук е по-добра от банката там. Госпожата е по-добра от госпожицата. Българското вино е по-добро от бялото. Киното в града е по-добро от това на гарата. В София има по-добри хотели, но във Варна има по-добри ресторанти. Иван е най-добър приятел на Петър. Най-добрият приятел на Петър е Иван. Най-добрият влак тази вечер е този в 6 часа. Аз смятам, че най-добър влак е този в 2 часа. Най-добрият ресторант е този до гарата. София има най-добрата вода в България. В този ресторант може да пиете най-доброто вино в града. Света София е по-стара черква от Света Неделя. Това вино е по-старо от тази бира. Петър е по-стар от Борис. Зданията там са по-стари от зданията тук. Най-стар от всички е Иван. Света София е най-старата черква в България. Това там е най-старото здание в града. Най-старите здания в града са тези до гарата. Банката е по-висока от гарата. Зданието на банката е по-високо от това на гарата. Най-високото здание в града е това на банката. Александър Невски е най-високата черква в България. От приятелите на Борис най-висок е Петър. Най-високите здания в цяла България са тези там. Мария е по-гладна от Иван. Попов не е по-гладен от жена си. Най-гладен от всички е Петър. Мария е най-гладната жена в града. Борис е по-приятен от Иван. Мария е по-приятна жена от Елена. Петър е най-приятен от всички. В цяла България няма по-стар и по-прочут музей от този. Това е най-старият и най-прочутият музей в България. В този ресторант ще пием най-старото и най-прочутото вино в цяла България. Банката е много старо здание, но музеят е по-стар и черквата е най-стара в града. Аз съм изморен от разходката, но Мария е по-изморена и Елена е най-изморена от всички. Църквата в града е прочута, музеят е по-прочут, но храмът е най-прочут. Влакът за София е бавен, влакът за Варна е по-бавен, но влакът за Пловдив е най-бавен. Мария е стара жена, Елена е по-стара от Мария и Иванка е най-стара от трите. Смятаме да разгледаме най-стария и най-прочутия музей в цяла Америка.
Попов е по-стара от най-старата жена в града. Grammatical drill 3-6. E-verbs. Аз смятам да сменя влака в Пловдив. Можем ли да сменим 10 долара? Защо искате да смените парите? Искам да ги сменя, за да купя месо. Петър иска да смени доларите в банката. Вие можете ли да смените парите в хотела? Всички говорят за Мария и Петър. Ние говорим за град Варна. Аз обичам да говоря английски. Говорите ли английски? Говориш ли български? Бихте ли говорили по-бавно? Аз говоря английски, но не говоря български. Ние отиваме да видим най-високото здание в града. Ще видим ли всичко в музея? Да, ще видите музея и след това може да видите катедралата. Петър иска да види прочутия музей. Смятам да видя целия град в 2 дни. Искате ли да видите един стар приятел на Иван? Да, ние искаме да го видим. Те отиват да видят един стар приятел. Ако го видят, ще му кажат. Приятелите смятат да потеглят в 3 часа. Вие ще потеглите в 1 часа, но ние ще потеглим в 7 часа. Утре искам да потегля за Варна. Борис смята да потегли за Варна без жена си. Защо не потегляте в 8 часа? Жена му ще потегли с влака в 5 часа. Иван се боя от чужденци. Аз не се боя от този чужденец. Мария се бои да пътува с влак. Защо се боите да смените парите? Аз се боя от много приятели. Ние се боим, че виното ще струва много пари. Петър не се бои да отиде вечер на разходка. Всички се боят от Иван. Смятате ли, че ще затворят банката утре? Да, утре ще затворят банката. Господинът иска да затвори жена си в хотела. Ще затворят музея в 4 часа. Боя се, че Борис ще затвори ресторанта и ще отиде с жена си във Варна. Защо не затворите ресторанта и отидете с жена си във Варна? Иванов, благодаря ви за виното. Господин Попов, ние ви благодарим за разходката. Петров, защо не благодарите на Иван за парите? Утре ще го видя и ще му благодаря. Искате ли да се извините на Борис? Ще се извиня утре в кантората. Ако аз се извиня, и той ще се извини. Извинете, къде е гарата?
End tape 2, unit 3, Bulgarian Basic Course. Continued on tape 3.